В студиото сме с Красимир Киров и както обикновено при неговото участие в четвъртък има много интересни теми. Тесла, мини-дронът за селфита и свързано с Тесла това, което Германия ще направи като законови промени по отношение на автономните автомобили. Впрочем, да припомня на зрителите, че в това студио, когато гостува Александър Миланов, който е шефа на BMW България и председател на Съюза на автомобилните производители и техните дилъри в България, той каза, че в момента се правят консултации именно как да бъде променена нормативната рамка, как да бъдат променени законите, защото ето как, когато се случват такива катастрофи, проблеми по пътищата, законите имат една огромна черна дупка. Та, откъде да започнем? Първо, Илон Мъск с трите големи новини. Илон Мъск наистина каза нещо голямо, както беше обещал. Обяви мастър план на Тесла, което само по себе си много интересно, защото така или иначе всичко, което прави Тесла, може да бъде наречено мастър план, а щом той си го така определя като такава амбициозна цел. Много важна идея е да се мине от електрически автомобили и към електрически автобуси, което след себе си вече има съвсем различни разновидности на транспорт, градски, междуградски. Също така Елон Мъск предвижда в бъдеще да се създават електрически камиони, което от своя страна пък ще така донесе големи ползи на бизнеса, който може да използва тези камиони като за пренасене на товари и така нататък. Правим, разбира се, връзки с магистралите, за които говорихме. В Швеция. Нали си спомнете онази магистрала в Швеция, която предлагаше нещо като тролейбусна връзка на пантографите, за да се зареждат. Да, и освен всичко пък Тесла иска и да създаде собствен, тя на английски думата е като флот, автомобили Тесла, собствениците на които да ги споделят помежду си. Това е изключително интересно. С две думи. Да. Тя не е ясна много идеята, но може би се заслужава да я обясниш. Идеята е такава, че в големи градове, в които търсенето на превоз на автомобили е по-голямо от предлагането и въобще физическата възможност да бъде така да се събират автомобили без да има задръсване, това да пречи на градската среда, Елон Мъск предлага наистина да се създаде чрез телефонно приложение, много улеснена процедура, хора, които са собственици на Тесла, да споделят пътуването. Тоест нещо, какво прави той? Нещо между Uber и Тесла, някакъв такъв особен, да, хибрид, много е различно, не е дори не трябва да го сравняваме. Това е абсолютен така техен патент и всичко това, което той казва, трябва да бъде с автопилот. Всички тези нови продукти на компанията трябва да имат автопилот и не само това, той да бъде 10 пъти по-сигурен от автопилота, който имат в момента автомобилите на Тесла. Да, Мъск казва не случайно това, защото има голям проблем. Тесла е поканена в Сенатската комисия по безопасност на движението, за да даде обяснение за онзи инцидент, при който има вече загинал човек. Нали? Което на фона на всички други жертви в пътищата е нищо. Нали? Но обвиненията са много сериозни от властите в Съединените щати и те обвиняват Тесла, че заблуждава хората и създава в тях фалшива илюзия на сигурност, когато рекламира тези автопилоти и гарантира, че сигурността им е 100%. Да, по ние с Александър Милано точно за това говорихме, че трябва да е ясно доколко ти си на автопилот в такъв автомобил автономен, кога изключваш абсолютно, до каква степен и така нататък. Нещата не са ясни. Не са ясни, определено трябва да се усъвършенстват. Затова мислят и в Германия за законодателството, което коментирахме, Транспортното министерство излезе с две конкретни предложения. Първото е в автомобилите, които са автономни, да имат черни кутии, подобни на тези в самолетите, и които да регистрират всички данни на самото превозно средство, когато се движи на автопилот. Разбира се, целта е да се анализира неговото поведение, не само при инциденти, както е при самолетите, но и по принцип да се търси начин за усъвършенстване. Второто нещо, което се предлага от Транспортното министерство на Германия, което ще бъде обсъдено през лятото от другите министерства, преди да бъде вкарано за вече за гласуване, е зад волана да стои човек. Той може да не кара автомобила, може да не отделя цялото си внимание на движението, но все пак трябва да бъде там, за да може да реагира в случай на необходимост, което пък до голяма степен е нещо различно от самата философия на автомобилните
Да, обаче в крайна сметка нещата опират и до инфраструктурата, защото тези пътища, нали, те трябва да бъдат до такава... Колко пъти е казал Мъск, че иска да бъдат подобри сигурността? Значи 10 пъти пътищата трябва да бъдат по-сигурни и целият този софтуер за управление. И какво става с различните модели? Да, и какво става с останалите участници в движението, които не са с автономни автомобили и как те биха реагирали на едно такова явление, ако се увеличи? Защо Германия предлага такива закони? Защото Германия с нейните автомобилни производители логично иска да бъде абсолютен лидер в, така, в тази сфера. Не само Tesla, BMW, Daimler и Volkswagen да бъдат конкуренти. И разбира се, Германия така като правителство да стои близо до тях, защото знаем, че технологиите винаги ще изпреварват законодателството. И затова Германия се опитва да направи кратко в тази посока. Не случайно всички германски фирми се обединиха, че Mercedes, BMW, Audi, групите, Volkswagen Group, BMW и Mercedes се обединиха и купиха HERE. Това е конкурент на Google по отношение на картите и на GPS системите. Именно защото те искаха да въведат. Сега, обаче, накрая да покажем това, което обещахме още от началото на нашите зрители. Въпросната гривна, която аз е още нито ти. За съжаление, още нямаме такива гривни, но ще ни се наложи вероятно, защото предимствата са толкова много, тя е толкова след удобна. След покемоните сега се появяват гривните. Внимавайте, покемоните може да не са ви интересни, обаче тези гривни мини дрон гривни за правенето на селфита са изключително интересни. Ние имаме едно промо видео, както се казва, което сега ще пуснат колегите, за да обясним за какво става въпрос. Ако искаш ето така, при една такава хубава разходка да направиш необходимото селфи. Една компания, стартъп компания, създадена през 2014 година, веднага набира финансиране, което така с различни венчери, различни такива състезания, които финансират на напреднали проекти. И Nixi започва да се разработва. Става въпрос за една гривна, която е доста малка, доста лесна за употреба. Просто се пуска, както в случая виждаме в въздуха и се връща при човека, който я е пуснал. Тя има... Ето е, гривната дрон. Да, като в последните разработки тя изглежда и малко по-различен начин. Все още не е уточнен, това е прототипа, който виждаме, не е уточнен финалния продукт, който ще излезе на пазара. Той е малко по... малко по-груп, ако можем да кажем, но това може би се дължи все пак и на все още не е финалният му вид. Има две функции, които изпълнява. Няма дистанционно управление. Тя е програмирана така, че единия вариант е когато я задействаш така, по модела на бумеранга да се отдалечи от теб, винаги с така лице към теб и към камерата, снимка и се връща към теб. Другия вариант е да те следва непрекъснато, но за разлика от другия има 4-5 модела дронове или дрони по света, които го правят. Тук тя следва лицето ти. Това е най-голямата иновация. Разбира се, много по-трудна за изпълнение. Ама всъщност не е ли интересното, освен че има камера и че е много малка? Защото точно дроновете, нали, писат горе-долу. Да, много е малка. С размера на една чиния. И това я прави много функционална. Видяхме катерене на скали, изкачвания и тя беше там. Има сега много предизвикателства. Например, ако отидеш на футболен стадион и решиш да използваш, как точно ще се върне при теб. При колко трудно. Много лица. Да. Така че има още неща, които трябва да бъдат избистрени и с интерес очакваме евентуално да се появи до края на годината. Иначе пък в Австралия преди няколко дни там пък създадоха автоматичен такъв селфи стик. Той има единствено за цел селфи. Струва $600, но е доста по-голям и доста по-засега неефективен. Той просто е селфи стик, пускаш го, пред теб пак следи лицето на човека, който го пуска. Като дрон или? Не като дрон. По-скоро прилича на една, примерно, бутилка минерална вода и над нея се... Трябва да намериш видео да го покажем, да го видя аз и зрителите, за да разберем за какво става. Да, но тя е съвсем не толкова съвършенствена технология и няма функцията, която има Nixi. Вътре в нея, в Nixi говорим, има адаптер на Intel, който е с големината на SIM карта. Много тънка технология, която... И това има връзка с смартфона. Да, да, с смартфона и снимките веднага се появяват в смартфона. Дори имаше много интересни презентации на Nixi
пред публика, където човек, който презентира, прави демонстрацията и още преди дрончето да се е върнал на ръката, снимката вече е на големите отзад на екрани отзад. Много любопитно. Добре, още по-любопитно следващата седмица, когато отново в това студио ще бъде Красимир Кирев.